А сега в нищо лично предстои среща с ходещия по въздух. Запознайте се с Давид, който лети и свири на гайта. Сега ще видите нещо, което друг път не сте го виждали. Така отгоре да видите по-лесно, нали? Да. Тренки. Оп, така. Обаче от тук беше трудно, откъдето минах. Чакай си, тия шипки и куприва, доста болка, докато стигна до тук. Уважаеми зрители, представям ви Давид Цветков в тази крайно необичайна ситуация, в която той дойде отгоре, полетя. Какво е това, Давид? Какво правиш ти? Ами свиря се на гайдата, леча се и се наслаждавам на свободата, която ми дава тези две неща. От колко метра скочи сега? 25 метра е височината. Да. Имам свободно падане около 10 метра, преди да ме оберат въжетата. С задно салто. Къде се намираме? Къде е тази пустош? Намираме се във Варна, намерихме го този хубав мост и сметнахме, че е много добро съоръжение, от което може да правим тези диви работи. Давид, кое беше първо? Този скок в пропаста или свирането на гайда? Първото беше със сигурност свирането на гайда. От малък още се занимавам с музика. В основното училище, в което учех, имаше шанс за паралелка, музикална паралелка и предложиха да се занимавам с народна музика, гайда. Това е малко странно за малко момче точно с гайда да се хване. Защото е български народен инструмент, на мен това ми допадаше, а пък е обема, кожата, мириса е много як. И после стана звезда в ето това. Оглеждам. Колко метра? 25 метра. Аз винаги от малък съм си бил малко по-див. То си ми е вродено явно. С времето просто реших да се занимавам с нещо конкретно. Дали ще е алпинизъм, дали ще е скоци като паркур фриран, няма значение. Просто мен тези неща ма кефят. Знаех, че ще ми трябва подготовка, за да направя нещо такова сложно и красиво. Нали, като такъв скок с гайдата. Знаех, че трябва да си набавя уменията. Нужните умения, за да знам, че риска е преценен. Нали, най-малкото, което може да ми се случи при това е въжето да се скъса и да съм долу. Това не е като каране в парка на колело, да падне, да се ожулиш, да си сложиш лепенката и да продължиш. Има ли училище за такова опасно нещо? Има курсове. Аз изкарах курс. Единия курс е за спортно скално катерене, а другия е с работа, която се занимавам, той е за индустриален въжен достъп. По сградите, висене, чистене на прозорци, монтиране на рекламни табели. Какво си мислиш, като стоиш на столчето и чистиш стъклото? Това, което си мисля, е, че нямам човек на главата, който да ми казва какво да правя, как да се свърша работата. Решенията сам ги взимам и ги правя. И там никой не може да ти направи забележка, че не си. Да. Нали, гледаме да има качество винаги. Тоест ти превърна твоето хоби и твоята дива момчешка страст в твоя работа, така ли? Да.
Винаги съм знаел, че това, което обичам, трябва да е и моята работа, защото така най-лесно ще си върша работата с удоволствие. Ти рискуваш, нали го осъзнаваш? Не те ли е страх? Страховете се преодоляват. Аз преди имах страх от високо, но вече нямам. Нали? Така ли? Ах, ти съпочва всичко това с да имаш и страх от високото. Да, ами страха от високото го преодолях с качването постепенно на етажа. Първи етаж, виждаш, не е страшно. Втори етаж, значи мога и на третия етаж да се кача. Да. И така качваш лека по лека стълбичката, докато разбереш, че няма нищо страшно. Когато се хвърлиш, когато летиш, какво е усещането? За да разберат хората защо го правиш това. Няма такова нещо, което може да опише чувството, когато скочиш, имаш 10 метра свободно падане и изведнъж то ловят въжетата и си кажеш, ес, получи се, нали? Аз съм жив и здрав. И другото е звука, докато падаш надолу, свистенето на въздуха е супер як звук. И след това гледката около тебе, докато се върчиш, е супер скандална. Няма такова изживяване? Няма такова изживяване, а как да реши да съчетаеш това изживяване с гайдата? За да си по-различен от другите ли, които скачат? Да, и така може да се каже. Със сигурност искам да съм по-различен от другите. Нали, едно е да скочиш без гайда, друго е да се метнеш с гайдата и да покажеш на българския народ, че нашата музика още я има. Имало ли опасна ситуация, докато тренираш, докато се пробваш, за да стигнеш до това ниво, на което си сега? Точно този сектор с въжетата съм нямал опасна ситуация. Защото... Железен си? Да. Държа на това да съм 100% сигурен в нещата, които правя, защото по този начин рискувам собствения си живот. И когато има други хора, които са примерно приятелите ми и те искат да скочат, аз отговарям за тях. Да. Обаче имам друго хоби, в което съм имал опасни ситуации. Възможно ли да има по-опасно хоби от това? Да, със сигурност, защото е свързано с фриран паркур, а там няма въжета, които да те хванат. Какво е това? Това е... бягаш, скачаш, правиш салта на земя. По-добре да ти го покажа, Краси, отколкото да ти го разказвам. Малко тежечко ми дойде, ама трябва да потренирам малко повече. Със сигурност водиш интересен начин на живот, Давид. Да, по-точно екстремен. Обичам да правя неща, които другите хора не правят по принцип. И стъпвам там, където не всеки може да стъпи. И сега искам да ви покажа едно много готино място, на което знам, че ще ви хареса. Дай да го видим. Леле. Давид, това тук какво ще... Ми ще се изкачим горе, както ти обещах, това е още по-внушително от това, на което бяхме преди малко. Това е много внушително. Къде се намирам? Какво е това? Ми тук сме пак във Варна. Това преди е било топло централа, нали, комина е горе-долу около 60 метра, може и над 60 метра. Плана е горе да разпънем един хамак и да се спуча на малко. Изрязани са стъпалата с цел, за да не може хора, които нямат нужния опит да се качват нагоре. Да. Да. Защото се случват инциденти. Това ми, тези стъпала ми изглеждат стари, изгнили. Сигурен ли си, че ще го направиш? Сигурен съм, вече сме тук, ще го направя. Ще ми подпишеш една декларация, че не съм те накарал аз в името на Събуди се да го направиш, нали? Много ясно. Ела да подпишеш, да. И да почнеш. Да.
Давид, чуваме ли се? Чуваме се. Искам да ти кажа, че за първи път водя подобно интервю, но искам да ти се извиня, че не можах да се кача с теб. Няма проблем. Сега, искам да ми разкажеш какво се случва горе. Every little movement, every little thing you do, is it sleight of hand? Кой беше горе? С брат ми Данаил. Направихме си готини кадърчета. И него ли го запали по тези екстремни и опасни спортове? Не съм аз, съм и по-големия ми брат. Той не запали по екстремните спортове. Колко братци сте? Общо сме петима. Петима? Да. Всички се занимаваме с екстремни спортове и с музика. Там те питах какво е усещането, когато полетиш надолу и висиш след това и си свириш на гайдата. Какво е усещането да си горе на 60 метра на този комин? Супер е. Да се починиш малко след многото катерене в хамак. По-яко е от джушек с мемори пяна. Поставял съм се долу проблемите и когато съм горе и се лежа, просто се наслаждавам на живота, който имам и на нещата, които умея. Обаче какво казват вашите за този риск, който поемаш? В началото не им харесваше с това, което се занимавам. Правих го прекалено рисковано. Не се закачах така, както сега се закачвам. На същото тая сграда баща ми много ми се накара, защото бях увиснал на една ръка от външна страна на фасадата и каза: ти мислиш само за себе си, не мислиш за това какво ще е на майка ти, ако нещо се случи на тебе, нали? Един вид съм егоист и го разбирам, това е така. По-добре го направи по правилния начин, закачай се осигуровката и така, за да може и други ден пак да се качиш и пак да се изкефиш.